15 септември местят учениците от две хасковски училища в други сгради. Традиционното пролетно почистване на Димитровград стартира на 18 април. Хасковският хор «Родна песен» представя България на фестивал в Хърватия. Добър вечер, дами и господа! Вие сте с новинарската емисия на ETV на 5 април. Възпитаниците на две големи хасковски училища ще започнат новата учебна година в други сгради. Това се налага, защото в Иван Рилски и Шандор Петьофи предстоят мащабни ремонти по оперативна програма «Региони в растеж». Дейностите ще започнат в началото на лятото и няма как да приключат до 15 септември. Около 1000 ученици от Иван Рилски ще открият първи учебен ден в сградите на други две училища в Хасково. Децата в прогимназиален етап от 4 до 7 клас ще учат в сградата на математическата гимназия, а тези от начален курс ще ползват сградата на професионалната гимназия по механо-електротехника. Там е възможно да бъдат отделени входове за малките и големите ученици, а също малките ученици да се обучават в отделни от големите ученици етажи. Другото удобство там е, че е възможно да има столово хранене и един доста голям двор, в който децата да почиват или да играят. Училищното настоятелство е вече уведомено за налагащата се промяна в организацията на учебния процес. Предстои и родителска среща веднага след пролетната ваканция. Ще бъдат информирани всички родители какво предстои за следващата учебна 2016-2017 година. Изчаквахме, докато всичко се детайлизира, за да можем да бъдем конкретни в информацията, която подаваме на нашите родители. Родителите трябва да бъдат спокойни в този аспект, че ние търсим образователна среда, която по никакъв начин да не бъде различна от тази, която е днес в нашето училище. Предстоящият ремонт е дългоочакван проект, който ще промени изцяло облика на училището. Това е реновиране на цялата сграда, като се започне както от дограмата, санирането на класните стаи, външната фасада, архитектурната част, вътре ел-инсталацията. Изобщо един ремонт, който ще доведе до едно модерно, ново училище. В две сгради ще бъдат разделени и учениците от основно училище Шандор Петьофи. То е малко по-квартален тип училище, децата са от околните блокове, затова там търсихме възможности за по-близка сграда и такива са на професионална гимназия по дървообработване и строителство и на езиковата гимназия. Така че там също ще бъдат разделени на два етапа, като в по-близката сграда ще бъдат по-малките ученици, тъй като там също има възможност за осигуряване на столово хранене, което е изключително важно за малките деца, които са по цял ден на училище. Въпреки че има недоволни родители от предстоящите ремонтни дейности в двете училища, отлив на първокласници не се очаква. От вчера в Иван Рилски приемат заявление постъпилите до момента са 126 на брой, а план приемат в първи клас е 144 деца. Доставчик на услугата приемна грижа ще бъде община Димитровград, след като тя преминава на финансиране с европейски средства. Към момента ангажиментът бе поделен между администрацията и дирекция социално подпомагане. Има обявени и две свободни позиции за социални работници по проект Приемиме 2016 година. Над 70 са семействата в Димитровградско, които се грижат за деца без родители. Това са много добри резултати в сравнение с останалите 82 общини, които предлагат услугата приемна грижа. До този момент част от семействата са към дирекция социално подпомагане, но предстои всички да бъдат прехвърлени към община Димитровград. До момента към общината имахме 34 приемни семейства, в 27 от които са настанени 37 деца. А към дирекция социално подпомагане до момента има 39 приемни семейства, в 25 от които са настанени 38 деца. Към 1 април от тези 39 семейства от дирекцията сме приели 13. До края на април и началото на май предстои приемането и на останалите приемни семейства. Предстои община Димитровград да избере още двама социални работници, които да работят по проект Приемиме. До сега за услугата отговаряха трима служители, но те трябва да станат общо 5 на брой. Кандидатите трябва да имат висше образование и компютърна грамотност. Целите и
задачите на проекта и въобще на услугата приемна грижа предполагат съвместна работа на социалните работници от проекта, от доставчика Община Димитровград, социални работници от Центъра за обществена подкрепа, социални работници и от дирекцията и по-специално от отдела за закрила на детето. Документи могат да се подават до 8 април. Набирането на кандидати ще премине през два етапа – подбор по документи и интервю. Одобрените от втория етап ще станат ясни на 11 април. Минималната основна месечна заплата е 600 лева. Започна преасфалтиране на булевард Васил Левски в Хасково. Ремонтните дейности трябва да продължат около 10 дни. Заради работата движението в участъка е затруднено. По време на ремонта е възможно да бъде спирано движението на тролейте в участъка. Ремонтът се извършва в участъка от кръстовището с булевард Съединение до цигарената фабрика и улица Единство. Вчера и днес се фрезова асфалта в близост до отбивката за АГО. Поетапно ще бъдат ремонтирани и двете платна на булевард Васил Левски. Очакванията са ремонтът да приключи до 14 април, като целта е да не се затруднява съвсем движението на автомобилите. На място до тежките машини и работници има полиция, а колите преминават бавно покрай участъка. Ремонтът е част от дейностите по асфалтиране по поръчка за 5 милиона лева, сключена миналата година. Намерението на община Смолян за поемане на дългосрочен дълг чрез емитиране на облигации беше подложено на публично обсъждане. Идеята е чрез продажбата на общински облигации да бъде рефинансирано погасяването на стари задължения. До общественото обсъждане се стигна, след като на предишната сесия на Общинския съвет в Смолян беше отхвърлена предложената от кмета докладна за облигационен заем. От общината се позоваха на старо решение от 2014 година, с което се разрешава теглянето на кредит, но което така и не е оползотворено. Сега предложението на администрацията се фокусира върху емитирането на общински облигации на стойност 10 милиона лева, като срокът за погасяването на дълга ще е 12 години при лихва до 4%. Не поемаме нов дълг, а ще разплатим старите задължения. Една част, това е заемът, който в момента е в размер на 6 милиона и 600 хиляди. Предвидените капиталови, просрочени капиталови разходи по обекти, които така или иначе са включени в капиталовата програма на община Смолян и в нейната реализация. По време на обсъждането се завърза оживена дискусия относно дълговете на община Смолян. Стана ясно, че общинският дълг е в размер общо на 13 милиона 886 хиляди лева, като в това число са и задължения към фонд ФЛАГ, както и безлихвен кредит от Министерството на финансите за близо 4 милиона лева. Целесъобразен ли е облигационният заем, попитаха хора в залата. Местната общност пита, да речем чрез нас, колко пари теглите и за какво точно? Теглим 10 милиона теглим кредит, като този 10 милионен кредит искаме да погасим. 7 милиона, 6 милиона и 600 хиляди към Инвестбанк. 2 милиона ще трябва да си изплатим, за да можем да теглим нови кредити от ФЛАГ. Останалата сума до 31 декември, ако Министерство на финансите не ни удължи срока на безликвения кредит, ние ще трябва да ги върнем там. Възникна и въпросът, защо сумата, която общината иска да емитира под формата на облигации, не е по-голяма от 10 милиона. Защото сме направили сметка, че не можем да търсим повече от това, от което можем да покриваме. Не можем да си позволим лукса да теглиме 15, 20 и 25 милиона, като не можем да ги обслужваме. В крайна сметка за това дали да се изтегли облигационният заем, те първо ще обсъжда и решава Общинският съвет. 16 общини в Хасковска област са с предписания от екоинспекцията за предприемане на спешни мерки за почистване на пътната си мрежа. 116 проверки на обекти са извършили експертите на РИОСВ Хасково през месец март. Издадени са 103 предписания, 5 наказателни постановления, съставени са 3 акта и е наложена една санкция.
От наложените наказания, включително за предишни периоди през март в Хасковската екоинспекция, са постъпили 5294 лева. Три от наказателните постановления са наложени на билкозаготвители от Любимец, които не са предоставили обобщена информация за изкупените, обработени и реализирани през 2015 година билки и техния произход. Другите две наказателни постановления са за нарушение на закона за водите. На автоморга в град Кърджали е съставен акт за неизпълнено предписание за преустановяване извършването на дейности с излезе от употреба МПС-та на неразрешено за целта място. Дадени са предписания на кметовете на 16 общини на територията, контролирана от РИОСВ Хасково, за предприемане на спешни мерки за почистването и поддържането на общинската пътна мрежа в съответствие с изискванията на закона за отпадъците. Предписанията са дадени в писмо от заместник министра на околната среда и водите Красимир Живков и за изпълнението им ще бъдат извършени масирани проверки през месец май. На зеления телефон през месеца са постъпили 7 сигнала. Преливащи кошчета и боклуци посрещат децата на площадката до училище Иван Рилски. За това сигнализираха зрители на ITV. Според тях, по всичко личи, че парка не е чистен от дни, а много деца са принудени да играят в мръсотията. От община Хасково коментираха, че площадката е отдадена на концесия. Към момента от администрацията са започнали проверки във всички градинки, дали концесионерите спазват договорите си. Ако се установят нарушения, следват и санкции. Традиционното пролетно почистване на Димитровград ще стартира на 18 април. Това бе обявено на пресконференция днес. Мотото на кампанията тази година е за чиста природа и приветлива община. И тя ще продължи до 22 април. От администрацията приканват всички училища, детски градини, социални заведения и граждани да се включат в почистването. Кампанията по пролетното почистване на Димитровград се провежда от 2003 година. По традиция тя винаги започва преди великденските празници. Предвидени са награди за най-добре почистен и поддържан двор на градина и детско училище. Монтаж на пейки или кошчета за отпадъци ще получат гражданите, които се погрижат за междублоковото пространство. В последния ден от кампанията, на 22 април, ще бъде направен оглед от комисия от представители на община Димитровград, като тази комисия ще оцени участниците в кампанията и ще определи най-добрите. Предметни награди ще получат класираните на първите три места. В рамките на пролетното почистване от община Димитровград започват и друга кампания. Тя е за събиране на хартия. В един от дните, на 20 април, в дворовете на всяко училище стартираме и още една кампания «Лис по лис». На 20 април в двора на всяко училище ще бъде поставен контейнер за събиране на хартия. И тази година община Димитровград ще осигури тениски за участниците в пролетното почистване. Всички фирми и граждани могат да подават заявки за извозване на отпадъци и необходими материали на телефон 0391 605 74. 1280 ампули контрабандни анаболни стероиди задържаха митническите служители на капитан Андреево при проверка на влизащ в страната пътнически автобус с турска регистрация, съобщават от агенция Митници. Шофьорът на автобуса и всички пътници обявили, че не пренасят стока или валута за деклариране. При последвалата щателна проверка обаче в отделение извън стандартното багажно, митничарите намират кашони с лекарствени продукти. Открити са фабрични опаковки на общо 1280 ампули и стъклени флакони с различни разтвори на медикаментите декабол, сустерон, тестостерон и още 8 разновидности на медикаменти, предназначени за увеличаване на мускулна маса и изгаряне на мазнини. Част от лекарствените продукти са с приложение освен за натрупване на мускулна маса и за повишаване на потентността. Установено е, че наборите са собственост на двама пътници, български граждани, които заявили, че само ги пренасят в услуга на свои познати. Медикаментите са иззети, а на двамата пътници са съставени актове по закона за митниците. Анаболните стероиди са много опасни за здравето, ако не се приемат по лекарско предписание и при продължителна употреба, която води до физиологични и психични последици. С различни инициативи регионалната здравна инспекция в Смолян ще отбележи Световния ден на здравето 7 април. Целта им е да се пропагандира профилактиката като основно средство за борба с социално значимите заболявания.
Инициативите на регионалната здравна инспекция стартираха с фотоизложба, която е разположена в фоайето на планетариума в Смолян. Чрез нея посетителите могат да се запознаят с различни моменти от над 60-годишната история на инспекцията. За 6 април е предвидена панахида за починалите здравни специалисти и молебен за здраве и благоденствие на гражданите на Смолян. Те ще бъдат отслужени в катедралния храм Свети Висарион Смолянски. В Световния ден на здравето 7 април започва седмица на отворените врати в регионалната здравна инспекция. Този ден за нас е много важен. Не само като професионален празник, а и за това да обърнем внимание на нашите съграждани, че здравето иска грижа. И най-добрата, най-ползотворната грижа е тогава, когато все още сме здрави. В тази седмица очакваме всички, които се интересуват от това с какво се занимават хората в инспекцията, да заповядат, ще им бъде дадена информация или пък ако имат интерес и имат конкретни въпроси, свързани с нашата дейност, ще им бъде съответно помогнато и отговорено. Два вида профилактични прегледи организира здравната инспекция. На 8 април в сградата на РЗИ ще се проведе профилактика за остеопороза, а на 11 и 12 април ще бъдат профилактичните прегледи на млечната жлеза. Голям е интерес, особено към втория вид прегледи. Дори имаме предприятие, което са заявили прегледи на всичките 70 жени. Поздравления за такива ръководители. Съобразили сме се с това, че и рака на гърдата е сред водещите онкологични заболявания при жените, а остеопорозата е също едно заболяване, което се нарича тихия убиец, за което профилактичните прегледи са изключително важни, да могаше да бъде открито, колкото по-рано, толкова по-добре. Финалът на инициативите ще е на 15 април, когато ще се състои представяне на книгата «В полза на общественото здраве». Книгата проследява развитието на регионалната здравна инспекция в Смолян от нейното създаване до наши дни. Хасковският смесен хор «Родна песен» ще участва на фестивал в Хърватия. Певците са единствените представители на България на престижния форум. Те заминаха днес, а феста ще продължи 3 дни. Ще се включат хорови оркестри от 13 държави. Фестивалът ще се проведе в хърватския град Пореч. Изявите започват на 6 април и ще приключат на 9. Хасковския хор «Родна песен» се включва за първи път във форума. Преди това е необходимо съставите да преминат одобрение. Имаме изпратена програма, с която ще се явяваме. На базата на тази програма даже е протекло одобрението. Зависи с каква програма кандидатстваш и дали ще бъдеш одобрен. Голямо постижение е, че сме допуснати до фестивала като участие и много се радваме за това. Ще бъде един празник на музиката и на нашето изкуство. От Хасково за Хърватия заминаха 30 души, които ще участват във феста в Пореч. Певците от «Родна песен» ще се конкурират с състави от държави като Турция, Англия, Австрия, Литва, Латвия и други. За изпълненията ще следи жури. Журито ни оценява по няколко показателя. Първо избор на програмата, трудност на програмата, изпълнение, чистота на интонацията, стил, ансамбъл. Ако се справи добре, хор «Родна песен» може да получи грамота от феста в Пореч. На 15 април певците ще се изявят и в Хасково. Тогава в залата на Младежки център ще има концерт на 4 хасковски хора. Той е под надслов «България пее». Златни и сребърни медали спечелиха състезателите на хасковския клуб «Аякс» в първи кръг на държавното първенство по силов трибой. Състезанието се проведе на 2 и 3 април в град Горна Оряховица. Отлично започна състезателната година за новочлененият клуб по силов трибой «Аякс». В рамките на първи кръг на държавният личен отборен шампионат хасковли стигнаха до златни и сребърни медали в отделните категории. Първенството се проведе в трите движения – клек, лек и тяга. В категория до 105 кг участваха Кирил Михайлов и Здравко Серафимов, а в категория до 120 кг Ангел Киров. В 105 кг стана страхотно състезание между Киро и Здравко. Тук трябва да отбележим, че двамата решиха да състезават без екипировка, което е по-трудното и съответно победиха всички останали, които излезнаха с екипировка, като в отделните движения Кирил Михайлов стана първи в лежанката с 220 кг.
и втори в Трибоя. А Здравко Серафимов направи републикански рекорд в тягата с 351 кг, златен в движението и златен в Трибоя. В 120 аз станах първи в лежанката с 240 кг постижение и втори в Трибоя. Лятото в Хасково ще се проведе втори кръг на републиканското първенство. Той ще се проведе на 18 юни, пак на същото място и се надяваме да има повече състезатели и да се представим по-добре. Отново ще бъде съчетан с турнира в памет на Антон Колев. Да, съчетане с турнира на Антон Колев, който лежанка с и без екип ще бъде. Хасково ще бъде домакин на турнира за купата на страната по хандбал за юноши до 16 години. Състезанието е от 8 до 10 април. 8 отбора ще спорят за трофея от турнира за купата на България. Хандбалистите на АСИ 91 попаднаха в група с отборите на Спартак, Варна, Локомотив, Горна Оряховица и Ловеч. В другата група са тимовете на Фрегата, Левски от град Левски, Чердафон, Габрово и Добруджа. Присилено да кажем още за медал, не съм видял как ще тръгнат нещата. 16 годишните миналата година спечелиха четвърто място, но доста от тях излезнаха. Отидаха при 19 годишните, за сега останаха по-малките, които от 14 преминаха в 16 годишните, но вярвам, че ще се преборят в Хасково, ще заиграят малко по-силно, както се казва, мъжки, за да може да се доберат до финалната четворка, пак там вече каквото себе покаже. Груповата фаза стартира на 8 април в 11 часа. Същия ден от 17 часа е официалното откриване. Финалът е в неделя, 10 април. Адриано Дженев отпадна от надпреварата на сингъл на тенис турнира за момчета и момичета до 12 години, който се провежда на кортовете на Кенана. Хасковлият загуби на четвърт финала от Светлин Керамечиев от Сливен. След като на старта на основната схема мачовете си загубиха Емили Манолова, Десислава Димова и Катрин Малянова, днес от надпреварата на сингъл отпадна и Адриано Дженев. Хасковлята започна участието си директно от основната схема. Днес преди обяд на 8 на финалите Дженев победи с 6-4-6-1 Георги Георгиев от Свиленград. По-късно Хасковлята игра втори мач за деня. На четвъртфинала той се справи срещу Светлин Керемечиев от Сливен. Мачът тръгна добре за Дженев, който поведе в първият гейм с 40-0. Тук обаче последва пълен обрат за Керемечиев. Състезателят от Сливен победи с 2-0 сета и се класира на полуфинала на сингъл. По програма в сряда са финалите на двойка, в четвъртък и тези на сингъл. С това новинарската ни емисия тази вечер завършва. Останете с синоптичната ни прогноза и програмата на ITV от нашия екип. Хубава вечер!